Уважаема госпожо Председател, уважаеми господин Министър, уважаеми колеги! Въпросът ми е свързан с липсата на анализи, визия и позиция на Министерството за новата Обща селскостопанска политика след 2020 г. Изготвена визия за Обща селскостопанска политика след 2020 г. и след това позиция по законодателните предложения на Европейската комисия е едно високоотговорно политическо задължение на Министерския съвет и министъра на земеделието, храните и горите. Ето защо е много важно Министерството на земеделието и храните да направи публичен анализа, на база на който администрацията подготвя националните ни приоритети. Много е важно тези приоритети и анализи да бъдат представени и обсъдени с земеделските стопани. Още повече, че началото на реалния дебат ще стане по време на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Това означава, че ние ще имаме реалния шанс националните ни идеи да станат европейски и да се реализират. Факт е, че стартира дебат между браншовите организации в сектора, но дискусията се провежда без Министерството на храните и горите да е обезпечило с анализи от приложението на Общата селскостопанска политика за първите 10 години. Не на последно място, мнението на бранша следва да се вземе под внимание, но все пак официалният изразител на визията и позицията на страната е Министерството на земеделието, храните и горите. Някои от страните членки в Европейския съюз вече ясно са дефинирали визията си и позициите си по ключови въпроси за развитието на новата Обща селскостопанска политика. Имайки предвид това, уважаеми господин министър, моя въпрос към вас е: има ли Министерството анализи за постигнатите цели и ефекти от 10-годишното приложение на Обща селскостопанска политика върху земеделския сектор в страната? Има ли Министерството визия и позиции за новостите в Обща селскостопанска политика след 2020 година? Има ли Министерството стратегическа цел от какво селско стопанство има нужда България за бъдеще и какво ще трябва да постигне то в периода 2020-2027 година? Благодаря ви, уважаеми господин Абазов. За отговор, господин министър, заповядайте.